Да. Много интересно ми е трябва да искаме наши някакви неща също. Ние си поставим някакви задачи за тази година. Най-важното беше да работим свободно. Много нескромно ще получим. Аз намирам нашия проект за частично успешен, защото има продадени неща, което доказва, че има някакъв пазар и че децата, които работиха, се забавляваха безумно, създадат много неща. За съжаление, наистина е много студено и майките не посмяха да ги отдадат втори, трети, четвърти, пети път, но наистина имаме много така добри отзиви, а и всъщност между другото много хубави неща са направили. Така че това е абсолютно.